В момента съм на летището в Милано, едно от летищата в Милано, което е междинна станция до крайната ми дестинация, която е Ибиса. От тук се прикачвам на един самолет и отивам на остров Ибиса, където ме чака една малка ветроходна лодка, с която ще обикаляме испанските острови, испанското крайбрежие. Но по-интересна е историята, всъщност как стигнах до това приключение. Всъщност аз още не съм стигнал, то сега започва да. Ще снимам почти всеки ден по едно видео, така че да мога да ви покажа това, което преживявам. Всъщност попаднах на една група във Facebook група, която има различни капитани, хора собственици на различни големи яхти, малки яхти, всякакви, които се търсят доброволци, желаящи да се научат на ветроходство. И аз, тъй като съм тясно обвързан с ветроходният спорт, именно уиндсърфа, винаги съм имал голямо желание да се науча на ветроходство, на това да капитанствам, да управлявам ветроходна лодка. И писах на един човек, той пък взе, че се съгласи и ми каза: пич, аз на 15 септември ще бъда на остров Ибиса, ако искаш, качвай се. И така и се разбрахме се само да си поделиме там разходи по гориво, когато се налага. Тя е ветроходна, но от време на време, когато влизаш в марини и излизаш от марини, трябва да се случва на двигател, което изисква някакво гориво. И така, в общи линии, това ми предстои в следващата една седмица. Какъв ще бъде точно маршрута, нямам идея. Днеска ще се срещна с Питър. Питър се казва капитана от Лондон. Ще се срещна с него в Ибиса. Ще се кача на лодката и утре сутринта ще я видя за първи път на свето. Ще я покажа и на вас. И с Питър ще определим какъв ще е маршрута, но крайната дестинация е на 23-ти Малага, тъй като съм си купил билети за директен полет Малага-София и на 23-ти в 5 часа сутринта излитам на обратно и в 10 часа сутринта някъде ще бъда в София. Това е малка част от летището. В какъв филм се вкарах само? Пристигнах, на острова съм. То като Слънчев бряг, бе. Същото. Само се надявам дано Питър наистина не вземе, както сме се разбрали. Като локация ми е пуснал едно пинче, чай да не изтърва нещо. Едно пинче ми е пуснал на 1 кей. Сега ще покажа. Така. И оттам трябва да ме вземе с едно денги. Малка надваема лодчица. Пожелайте ми успех! Стигнахме. Тук да ви разведа лекичко. Това е моята малка неоправена стаечка. Тук ще поработвам от време на време. Само да ви покажа колко интересно е това. Движи се заедно с вълните, за да не се обръщат храните. И сега ще ви изкарам отвънка. Nick will get a phone call. I'm coming back. I've got the weekend off. Ето, лодката е 11 метра ветроходна. Малко трудно се върви. Сега няма никакви вълни, аз си представям ако има. Човека от среща се казва Ник и е приятел на Питър, на капитана на тази лодка, и последните 2 месеца навсякъде обикалят заедно. И в общи линии това, от което се изхранват, е да качват и такива като мен, които им дават малко пари и споделят гориво, храна и всякакви такива неща с тях. Pete, the name of the yacht was Patricia. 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 It's my mother's name. Patricia. Yeah. So when my mum passed away, she
she left me some money to buy this boat. So when I bought the boat, I changed the name to Patricia. So when you change the name of a boat, you have to christen it. So every single room, you have to put a little shot of vodka. Okay. My mum didn't drink. Oh. My mum loved tea. So I put every room, I put some tea. Good I story. christened the room Patricia. So I went around and then I said, oh, Poseidon, Neptune, look after my mum. So I call this boat sometimes my mum. It is. Your home, your mom, your She father. always looked after me, so now I look after her. Nice. Yachting. So, we're going to leave from here. We're here. And what we're going to do is, for speed and time, we're going to go straight to Alicante. Now. Fast. Keep going. You're not even close. Okay. Come on. Muscles. Come on, go. Yeah. Hey, bas, kif. So, when you're reeling in, you have to reel slow or this will get caught. If there's nothing on the line, when you reel in, hold this. When you're reeling in, yeah? Okay. You haven't lost it, mate. You're a tuna. Oh yeah. Come on, baby. Oh my god. Сутринта станахме към 8, към 9 часа вече потеглихме. Пит ми показа основните неща, които трябва да пазя, за да поддържам един курс. Тръгнахме, хвалихме също така и въдица, да хванеме някоя рибатон, ако имаме късмет. То какво взе, че стана? Буквално 20 минути след тръгването ни хванахме една. Не е много голяма, но се я сготвихме и си я хапнахме. Сега ще си почивам, на 3 часа ще се редуваме на вахта и така, в момента е Пит, сега съм тук в каютата. Ето така изглежда моята почивка. И така. Come on, mate. Come on, get the belt on. We've lost it. We've lost it. Bad luck. That was a fucking big one. Was it? Нещата въобще не провървяха както трябва. В крайна сметка не успяхме да стигнем до Аликанте. Вятърът тотално падна. Вълните станаха супер големи. И затова решихме да продължим и да продължим напред, да не слезем още надолу и да спрем на Калп. Калп ли се казва? Точно така, Калп. На малко градче, което сега изглежда супер красиво. Ще го видим през деня. Супер вълнуващ ден. Закачихме да е една супер голяма рибатон, според капитана 20-30 кг, която не успяхме да изкараме. Скъса всъщност воблера, взе примамката и въобще не успяхме да видим дори колко е голяма. Но супер тежка вечер. Цяла вечер имах брутално гадене, въртеше ми се свят, морска болест от всякъде. Много неприятно, както и да е мина. Но до края на пътуването се очертава всеки ден да трябва да плаваме 10-12 часа, за да компенсираме днескашната вечер.